обич към тази шепа България. Опустошена, ограбена, продадена и предадена. Сънищата си ще ти завещая си. Бог обича еднакво своите чеда и богоизбрани народи няма. Когато посетих България, аз се усъмних в това. Наистина, защо? Защо Господи си дал това огромно богатство на тях, българите, един малък народ, там някъде на